Ваше бано, ваше лейруна, а там съм на валета пула.
bitch, porque vos me gustas. Me comenta otra, pero es que me van a dejar. Значи сте единствени част от това нещо, искам да видя ваш телефон, е така. Светете малко телефона, не ви видя в ръцете горе. Дай, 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 телефоните да видят светкавици, флаш, мадамфакър. Добре, следващото нещо, което трябва да направим е, да сега как всички държим тия телефони, да си ги сложим е така до крака, всичките. Е така до крака долу. Схватете телефоните тук долу. Докато светят, е така долу, искам да видя ваш телефон, е долу, е така долу. Сега, като започне парчето, всички сме долу и правим тишина, никой не издава нищо. Като почне тропа, аз ще ви дам знак и ръцете горе и всички заедно и дрона ще го стегнем. Готови ли сме? Добре, сега тихо, просто тишина, готови ли сме? Пускай я даш. Ти си жена, която грана и пука. Забрави за правила, ти не си била на площадката ми за игра. От теб ще взема всичко да, което искам да.
наша. Наши ефекту фигурона и страшно добра, добра како. Прикрето ни мать, че на мой спейс, и ваше пиша на хоп. Там што е некој сега, че пичко е сега, като са. Зато е јона за понашако. Majka je piša manekenka, tatko je džandar, nema izbor. Piša ma je da bide glupača, poši dobro, ostaj svašta se tvoji. Nek se spori, na kogo ima pušila na koni. I konečno ti sred nas pije cicki, zajedno sa dečkom što pije samo viski. A ja, rakija, napred!